very convincing, Jane girl. Thank you.
Thank you.
I
Добър ден. Няколко думи. Последния експериенски отбор. Последния преди финала. Сашо? Мисля, че се представихме не лошо. Вкарах цял син първи сервис. Сашо, някакви други думи? Някакви думи. Последния експериенски отбор. Последния експериенски отбор. То беше все пак полуфинал. Да. Мисля да благодарим на организаторите.